На опитно поле край село Сенокос фермерите видяха парцели с грах и соя, при които бяха демонстрирани различни схеми на растителна защита. В реални условия се показа ефективността на продуктите Stomp Aqua и Corum. В това поле показахме грах и соя с различни варианти на растителна защита. Най-голям интерес в соя имаше към комбинацията Stomp Aqua след сеитба преди поникване и Corum в фаза 2-3 трилистник. Това е комбинацията, която се справи отлично с плевелите, даде възможност на културата да се развива нормално без конкуренцията на тези плевели и несъмнено да даде едни добри добиви през есента. Инокулантът High Stick Soya отново провокира интереса на фермерите, които отглеждат бобови култури. Това са азот фиксиращи бактерии, които се формират като грудки в корена, които дават не само по-добър външен вид на соята, но ни дават и по-добър, така соята става по-добър предшественик за очакваната пшеница на есен. Така че да ни се отблагодари с по-висок добив в пшеницата, но да направим и по-малко разходи за азотното рени през есента. Азот фиксиращите бактерии в грудките оставят в почвата около 7 кг азот на декар под формата на активно вещество. Затова бобовите култури с помощта на High Stick Soya се превръщат в изключителен предшественик, носещ ефективност и печалба. Добив плюс Експо завърши с приятелски разговори и на здравици за успешна стопанска година.